Здравейте хора от Палма. И да кажем какво се случи. Не, направо не искам нищо така, да говоря. малко предистория. Дойдохме в Палма вчера вечерта късно и не си взехме, бяхме си намислили да си наемем кола. Обаче не си взехме и си взехме директно едно такси. Прибрахме се вечерта, дремнахме и днеска си запазихме онлайн кола. Обаче въпросът е, че трябва да се върнем пак до летището, защото там им е офиса, да. И отидохме. Къде отидохме? Не сме отишли никъде. Дойдохме на спирката да си вземем автобуса да отидем до... Бяхме на 3 спирки. Кажем, не на една. Да. Защото първата беше пълна с хора. Решихме да дойдем на предишната. Дойдохме и, както виждате, Са пълни. автобусите са пълни и не спират. То спря между другото. Но минаха ни два буса, които са за летището и... Само ни гледат шофьорите. Ние отиваме напред, те ни виждат, гледаме, аз направих. Буквално го погледнах в очите и той направи. И си продължи. В крайна сметка, може би ще планеме такси до там, защото аз друг вариант не виждам. Те просто ни подминават. Мисля, че трябва да им вдигаме ръка, ама не съм сигурен. То път вдигаме ръка и го фащаме. Дойдохме до Lidl, за да вземем трещотка. Трещотка, за да може да сглобим Рона. Стигнахме до... Как се казва това място? Плая де... нещо. Ето може да видите. Доста приятно е. Здравейте, нека да ви сме. интервюирам. Чакай, стой, пауза. Така, ние сме на Портаус Вейс. Гледайте какво става. Страхотно местенце. Тук гледайте какво става тук. Хората там имат правят си парти. Ние сега сме се запътили ето на тук. Ето на тук, да видите пещерите. Това е ASMR. Отиваме Стига към... сега прима с хората. Хайде отиваме, ето го правя. Айде го. Дай си микрофон. Направо малко ме яд, че не взех дрона. Аз съм го взел дрона, взехме и принадлежностите, ето този помощник ми помогна да намерим в Lidl, както видяхте вече. Обаче не се върнахме, защото да не изпуснем... чакайте, само да видите. Не знам, мама, какво ще кажете, Уникална вода. Кристал. Защо не си го взел? Защо не съм го взел? Защото ми взех щашотката. Няма значение. Защото сега ще ти кажа. Вижте там. Сега ще ви кажа. Защото, господин. Тига си говорила така. Господин Криската не иска да губи време. Не, никакво време не съм казал, че не искам да губя. Точно така, никакво време не съм казал. Виждаме, нали, все пак. Аз не знам дали споменах във влога, ето този климат, който ни преследва, където и да отидем до сега, ако сте гледали повечето влогове от различни дестинации, където и да отидем, абсолютно навсякъде ни хваща дъжд. Дали ще мога да пуснем дрона? Ето тук. Мислите ли, че ще може да мина оттам дрона? А сега очаквайте нещо много интересно. Помежду другото, в описанието ще остава линк. Ако нямате дрон и ходите на такива места, за Insta360, откъде може да си го поръчате, защото и с него стават страшни кадри. Сега искам да ви покажа една друга гледка. Много хубава. Истинския инфлуенсър навлиза в своят естествен хабитат. Нали ви казах преди малко за Insta360, сега ще ви покажа какво правим. Както казах, линка в описанието. Колкото по-далече ходиш писо, толкова по-тихо се чуваш, но нека аз да кажа. Добре. Чувам се, бе. Въртиме се с тая пръчка. Че се виждам. С тая пръчка. Тая пръчка. Този път няма да си свалям раничката, за да е по-ефектно. Добре. 4. Позиция. 25 секунди. На коя страна се въртяхме миналия път?
Да. Защо трябва да се въртим на еднаква посока? Това бяхме го забравили. И сега, хора, това продължава в рамките на 25 секунди. Много ще ми е интересно какво е станало. Дойдохме да хапнем в едно заведенице. Това си. Това е заведението. Джако. Много вкусно. Няма да показвам абсолютно нищо, какво сме яли, защото беше уникално и ще остава на вас да дойдете и да хапнете.